нека бъдем честни. Когато си избираме кола, за съвсем малко от нас има особено значение колко мощен е двигателят. Какво е окачването и дори колко струва. За повечето най-важният въпрос е как изглежда, което логично превръща дизайнерите в най-влиятелните хора в автомобилната индустрия. Антони Ло, вицепрезидент по екстериорния дизайн в Рено, съвсем не е последен сред тях. Започнала е в Lotus, работила е за Audi и Mercedes, а също и на любопитната позиция директор по напредничавия дизайн в General Motors. От няколко години е в Рено и е отговорен за изцяло променения облик на френската марка. Господин Ло, нека започнем с Каджар, голямата новост от Рено на Женевския автосалон. За кого е тази кола? Каджар идва в един вече добре познат сегмент, този на компактните кросовери и сегмент, който продължава да расте всяка година. Клиентите за него са млади семейства, които често са сред природата, на планина или на море. И винаги носят със себе си играчките си и спортната си екипировка. Рено е един от пионерите на електрическата революция, но за разлика от компании като Тесла и БМВ, вие се целите не в лукса, а в достъпността. Дава ли резултати този подход? Мисля, че достъпността е единият най-важен фактор при електромобилите. Вторият е техният обсег. Ние сме на път чувствително да го увеличим с ново поколение мотори и батерии. Как електрическото задвижване променя дизайна? Ще отпадне ли, например, голямата предна решетка, когато двигателят вече не се нуждае от кислород, за да работи? Всъщност е точно обратното. Трябва все повече въздух, за да се охлаждат батериите, а и самите електромотори се загряват доста. Погледнете Зои, нашата най-продавана електрическа кола. Тя си има съвсем нормална решетка. Промените в дизайна са по-скоро в пропорциите. Трябва ни място, където да сложим батериите. Най-доброто такова място е подът, което носи допълнителна полза. Центърът на тежестта слиза надолу. Заради това електромобилите са изненадващо забавни за каране. Вие сте отраснал в Хонг-Конг, който не е точно автомобилен център. Какво ви насочи към автомобилния дизайн? Хонг-Конг като дете имах шанса да видя много различни коли. Едва ли някъде по света има такова разнообразие по улиците. Хонг-Конг е един от главните пазари за марки като Rolls-Royce, Ferrari, Porsche. Така че отраснах сред коли, които на други места са рядкост. Може би това ме подтикна да стана дизайнер. Какво ви вдъхновява в работата ви? За да си успешен в автомобилния дизайн, трябва добре да разбираш автомобилния бизнес като цяло. Аз имах късмета да работя с някои от най-добрите дизайнери в света. Нямам предвид само сегашните си колеги, но и хора като Питър Стивенс от Lotus, моя пръв учител. Благодарение на него аз тръгнах от нулата и научих всичко за автомобилния дизайн само за 2 години. Създал сте много забележителни автомобили. Помня, например, Saab Aero X, който бе представен тъкмо тук, в Женева. Но има ли кола, която ви се иска да бъде ваше дело? Кола, която харесвам? Това ще е много дълъг списък. Той се променя с времето, но като цяло много харесвам автомобилите от 60-те и 70-те години. Например, Lamborghini Espada е един от любимите ми дизайни за всички времена. Това е кола с наистина динамични пропорции. В същото време си има пълноценни 4 места и доста простор. Като дете имах късмета да се повозя в една в Хонг-Конг и не можех да повярвам колко място има в тази спортна кола. Така че дизайнът не е само да направиш кола, която изглежда добре. Тя трябва да бъде и функционална. Знаете ли, всеки път, когато зададем този въпрос на водещ дизайнер, той посочва някоя италианска супер кола от 70-те. Това ли бе златния век на дизайна? Това беше време с несравнимо по-малко ограничения. Нямаше рейтинги на Euro NCAP, нямаше безопасност на пешеходците, нямаше лимити за парникови газове. Дизайнерите и инженерите бяха много по-свободни. Но мисля, че и днес можеш да намериш добрия дизайн и правилните пропорции. Просто се изисква малко повече работа.